Значи закъсваш. Въжето е отгоре. Пак, я го върнете на начало. Я го съберете пак да го докачим. Я го качете пак. Обавнера се! Дей майстора, бе! Дей майстора! Дей майстора, бе! Айде, бе, майстора! Айде, бе, тъй се бият големите нерези. Как стана? Как стана? Береш му се и ушието, там край. Да. Че малко че имаш, мамо, да. Браво, браво. Браво. Тамболички и Борис Перо. Няма съм мича да минава, ние отиваме на кантара горе сега. Айде на кантара всичките да ги пробваме. Колко килай? Но те ева желязка. Видя ли кученцето какво прави? Ти де беше? Коя куча? Де беше? Коя куча? Няма куча. Избяга. Джипът е много хубаво вари. Супер. Така. Къде го удари, Петю? У карбуратора, от девятката. Я тук има една мъничка дупка в окото. Девятката от десятката ударя на... Видя ли го удара? Да, видяхме, но долошкът беше. Петю! Супер. Петю, не рез. Аз го видях там. Не, там не, аз го снимах отделно. Не казва, че го доубил там, на камерата трябва да давам, че го убил. Мангал! Желязко. Подпадък, я бяга от там. Калине, дръпни се да го видим, Калин. Майре, не там. Майре, тук. Лодка. Лодка. Еджи. Тъж, Майре. Еджи, моето момиче. Еджи. Еджи. Майре, тъж. Майре, тук. Тя знаеш как да е примал. Еджи. Ти е много пр... Майре. Еджи, тъж. Тъж, Майре. Еджи. Няма. Ама нека долу, бе, нека долу всичките, бе. Ади, Байра. Дръж го. Дръж го. Аз снимах, че не мога едновременно и двете да правя. То на запис. Само служи на ръката. Браво. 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 Хайде, че стопай на собори. Бурих са. Браво, момиче. Ади. Браво, ади. Дръж го. Адя. Браво. Ади. Адя. Браво, Байра. Чакай дърпа. Давай. Ади. Адя. Дръж го. Адя. Дръж го. Ади. Дръж. Браво. Адя. Дръж.
Браво! Браво! Еди! Браво на момчета! Браво! Началото е така. Всяко начало е те. Ай, момчета, застанете малко да видя. Димитрий, застани зад прасетата там да ги видим. Айде. Днескашната дрежунка състои се прочу. 7 прасета. До сега те не западали прасета такива зъби? Големи зъби, голям нерез. Стоян го уби. Аба, Желязко! Дупите ли ще снимам? Дръпни са? Днеска цял ден обратно играеш. Айде, бегай. Ти ли свърши батерията на ти? Няма ми свърши. Айде, ножа ръжда се. Два пъти вътре, да. Бегай вече. Колкото мериш вънка, колко можаш по 3 групи. Какво да правя групите? Значи на 6 по 4, 24 човека ще има да сме. Колко за вас му казва 24 още началото? 24 см. Ей, тук. На прасе. Двете. Двама пащат едно и го почват. По двама един да Те дирим. са моите. Двама-трима човека почваме да диреме. Останете